Уважаеми зрители, отново се включваме от стадиона на квартал Секирово, където в момента се открива сезона за отбора на ФК Раковски. Разговаряме с треньора Пламен Джундрин. Здравей! Здравейте! Така, днес е първата футболна среща на ФК Раковски, Б група аматьорска, нали така? Точно. С кой играете? С отбора на Ведраре. Така. От село Ведраре. И как върви за сега? Ей, за нас това е втора тренировка. Очакванията са не, че трудно ще навлезне в ритъм. Отборът е на 100% аматьорски. Момчетата се плащат, за да играят. Лично удоволствие. Това е в обща линия. Играят за себе си, изключително най-вече, понеже, както го казах, заплащат сами футболните мачове, абсолютно всичко се го заплащат сами. Така, наричаш това тренировка, защо? Еми, защото за втори път се събираме заедно. Повечето момчета са ангажирани с работа, но поради тази причина не са имали възможност да играят в отбора на Секирово и затова намерят своето поприще тук. Казваш, трудно ще ви бъде? Във всяко едно, поне аз така си го знам, че всяко начало е трудно, затова че като направим първи, втори, трети мач, тогава вече мисля, че момчета ще покажат доста добри неща за тази група и за този вид футбол. Така? Понеже това е най-ниското ниво на футбола в България. Кой ви помага? Както бях ясен, всеки сам заплаща месечна такса и зато така играе. Така? Има хора, които са изявили желание да не помагат, но помощта е в такъв аспект, че просто се заплащат разходите, провеждат на срещата. Както ето днес, тази среща се провежда благодарение на Петър Атанасов, футболист на Ботев Пловдив. Той заплати сумата по разходите на срещата. Значи все пак има хора, които ви помагат. Имат и доста добър президент Николай Жеков. Разбира се. Негова е идеята да съществува така, понеже, както виждате, тук в момента са около 14-15 момчета, които, ако не бяха Ники, просто нямаш да играеш. Щяха да ходят площадките, е така. Трябваше да влезнеш преди среща в съблекалната, да видиш и настроение, усмивки. Всеки е доволен, че това се случва. И е факт. Ами ето ти ще ни разкажеш какво е било. Ние след мъничко ще направим няколко кадри. Виждаме се, последната ни среща бяхме у вас на гости. Сега се включваме от стадиона. Нещата се развиват добре. Така. Ами желаем ви успех, всичко хубаво. И ние благодарим ви. Thank you.
за първия. И той стане нова. Да, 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 да